Здравейте! Както виждате, на улицата съм, не се крия в удобния си апартамент. Днес много хора се правят насмели и говорят всякакви неща в мрежата, но е по-трудно да говориш на улицата, където си заобиколен от всякакви хора и не винаги приятелски настроени. Все пак мисля, че е крайно време всички, които имаме какво да кажем, да излезем на улицата и там да говорим, да казваме мненията си открито пред всички. Значи излязъл съм на протест, защото трябва да кажа на своите съграждани, че днес България не е суверенна и не е независима страна. Искам да кажа за Бога, братя и сестри българи, какво празнувате на този ден? Не разбирате ли, че днес не е ден за празнуване, а е ден за тъга, ден за срам? Срамно и позорно, даже цинично на този ден да се веселим, да пеем и да танцуваме и да празнуваме независимостта на България, от която вече самите ние отдавна сме се отказали. Срамно е да се преструваме, че живеем в една независима суверенна страна, това просто не е вярно. Достатъчно е да прочетем своята конституция, да си спомним решенията на така наречения съд на Европейския съюз, че уж така нареченото европейско законодателство стои над самата ни конституция. Въпреки че по волята на народа и по волята на Великото народно събрание, според член 1 и член 158 от Конституцията и във връзка с член 5 и член 57 от Конституцията, никой не може против волята на народа, т.е. на суверена и без решение на Велико народно събрание, да търгува с суверенитета и териториалната цялост на България. Не може да ги променя, ограничава и така нататък. А днес едни чужди, репресивни и несправедливи договори, като Лисабонския, например, стоят над най-висшия основополагащия закон на нашата страна. И предстои приемането на още по-репресивни закони. Например, предстоящите за подписване от Европейската комисия договори със силата на закони. Това са договора за трансатлантическото търговско партньорство с САЩ и аналогичния му договор с Канада. Не само ще потъпчат нашия суверенитет и българската конституция, а ще унищожат самата демокрация, каквато я познаваме. Те ще установят една антинародна, една безгранична диктатура на транснационалните корпорации, което отива вече към една форма на чист фашизъм. И ние обаче не се напрягаме мозъците, не се интересуваме много от тези неща и позволяваме на нашите управенци най-овчедушно, им позволяваме да ни водят към гибел. Предаваме нашата родина България, предаваме себе си като народ. И днес на този ден трябва да скърбим, а не да празнуваме. Трябва да се разкаиваме за своето предателство, заради позора, с който сме се покрили, защото свободата и независимостта на България не са ни дошли даром. За тях са дали живота си стотици хиляди български герои. И не само българи, както знаем. През освободителната руско-турска война са загинали 16 000 руски бойци и няколко хиляди от други народности. За пострадалите и ранените изобщо да не говоря. Ето, че днес България отново е поробена страна. Поробена икономически, културно, законодателно и най-вече идеологически. Лъжат ни постоянно, лъжат ни, че сме свободни, че сме съюзници или членове на нещо си. А ние знаем какво сме. Ние сме роби. Ние сме хора втора класа, унтерменш. Нека най-после да си кажем истината в очите, такава каквато е. България днес е колония и даже не е обикновена колония, подложена само на ограбване. Тя е колония, определена от поробителите за унищожаване. Тя е системно и методично унищожавана ден след ден. Българският народ е подложен на геноцид. Някои казват мек геноцид, но какво значение има това? Резултатът е един и същ. Според конвенцията за геноцида на ООН през 1948 година е приета. За да има геноцид не е нужно непременно да има физическо унищожаване на живи хора. Намерете го сами и го прочетете, няма нужда да ме вярвате. Това, което се случва днес в България, чудесно отговаря на определението за геноцид. И стига сме се лъгали един друг, че нещата просто така са били случвали от само себе си. Ние сме подложени на геноцид от външни сили, които съзнателно ни унищожават. Днес тези сили се намират в Брюксел. Ако искаме да съществува България и българския народ, трябва спешно да се освободим, трябва да се изтръгнем от оковите на Европейския съюз. Трябва да си възвърнем националния суверенитет
и независимостта на нашата родина. Братя и сестри, събудете се! Най-страшното робство е робството на ума. То е когато робът не разбира, че е роб и даже се счита за свободен. В същото време, когато го експлоатират, когато го грабят и даже го убиват малко по малко, той си мисли, че неговите поробители са му приятели. Събудете се, българи! Убиват ви! Крайно време е, събудете се, защото днес е уместен стария девиз "Свобода или смърт". Или ще се освободим от колониалното ни робство, или ще ни изпият кръвта докато спим. Свобода или смърт?